Здравейте с още въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Антонин Георгиев се интересува от това, кой е най-добрият автомобил в историята на Формула 1. Дали това е Лото 79 на Колин Чапман, с който Марио Андрети печели през 78 година, Макларен MP4-4 от 88 с 15 победи от 17 старта, Уилямс FW 15 от 93-та, Ферари на Михаел Шумахер от 2002 година, с който той стана шампион през юли. И в крайна сметка също така автомобила на Мерцедес в последните години. И темата е много, как да кажа, много интересна и в същото време трудна за крайна оценка, защото всеки един от тези автомобили наистина е доминирал над останалите в много дълъг период от време. Аз бих сложил и Ферари 500 от 52-53 година или Ферари 156 от 61 година. Това са все автомобили, които са много над останалите. Или Лотус 25 на Джим Кларк. И кой от тези автомобили е най-добрия или примерно в някаква степен е допринесъл най-много за развитието на Формула 1 е труден въпрос. Мисля си, че ако така анализираме всеки един от тези много интересни, много важни автомобили в историята на спорта от всяка една гледна точка, задвижване, окачване, някакви революционни решения в него, аеродинамика и така нататък, и така нататък. Вероятно най-авангардния, най-добре балансирания от гледна точка на всички важни компоненти, важни за целия спорт автомобил, е McLaren MP4-4, защото той е революционен по отношение на аеродинамика в някаква степен, по отношение на конструкция. Да, окей, той е 4 години след спечелването на титлата от Ники Лауда с карбонов кокпит, но вътре има едни конструкции, които са още една стъпка напред в развитието. Задвижващата система на Honda, всъщност двигателя на Honda тогава, турбинният двигател на Honda е също до някъде революционен. Окачването, страшно много компоненти в този автомобил са стъпка напред в практически огромна част от областите. Ferrari F2002 е също някакъв съвършен автомобил. Просто всеки един от компонентите стъпка напред спрямо предходното Ferrari, много пред останалите. Трудно е наистина да отделиш една кола, че е била по-добра от останалите. Lotus 25 също, революционна кола, първия монокок, който печели във Формула 1, нали? Където шаси и двигател са обща конструкция. Не? Няма рама, няма елементи, които са изграждали автомобилите преди това. Корпуса също е вързан до някъде в самата структура, окачване и така нататък. Lotus 79, колата крило, сега ще се връщаме пак към тия коли през 2021 година. Така че много интересна тема, много интересен въпрос, но си мисля, че практически трудно можем да кажем кой е бил най-великият автомобил за всички времена. И според мен всеки един от тях има своя чар, своята красота и значение за целия спорт. Но така, благодаря за темата, защото действително е интересна и може да се използва като база и за онова, което ни очаква, защото и един Уилямс FW15 с активното окачване с ABS системите, с какво ли не вътре в него, пък може да бъде някаква база за колите, които ни предстои да наблюдаваме Формула 1 в бъдеще. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.